Насред нищото съм, трябва ми малко транспорт. Е, инфлуенсърка, с кола. А, Кристина, какво става? Ами нищо, как си, Ленци? Може ли да ме метнеш до нас? Да, кажи ми се. Е, оцелих, късмет човек. Браво. Опа. Извинявам се, малко бъсна вратата. Няма проблем. Това е първа дупка. Тези от вас, които вече тръгват да влизат във форма Proof Nutrition. Имат най-добрия протеин на прах, сега излязнаха нови вкусове. Силно препоръчвам и ашваганда, цинк и магнезий. За тези от вас, които не спят добре, имат нисък тестостерон и имат стрес в живота. Цитрулина е добавка за напомпване, повече кръв да влезе в мускулите. Като цяло в сайта на Proof няма да намерите добавки, които нямат ефект. И ползвайте промокод VES10, за да ме подкрепите. Отново ще бъдеш главният герой в канала ми, брат. Ама ти сега снимаш клип за канала? Да. Всъщност, като цяло това е кооперацията на Георги. Е, вярно, аз живея и там. Ага, живееш ти. Да, не виждаш ли? Е, там съм си просто на дрехите. Е, там. Това са чехлите на Кристина. Това са моите чехли. Не си ли чехли? Нали, вие ми звъннахте и ми казахте, че... Ще снимаме клип. Снимахме клип. Еми, снимахме клип. Аз мислех, че ще ходим на лостовете. Обаче се оказа, че отидахме за сладолед и ядахме сладоледи. След това Георги като дечица ни взе от тях. Заспа и ние дойдехме на детската площадка на неговата кооперация. Ти видя батута, брат. Ти си атлет, мой принцип. Да. Какво мога да ми покажеш ти? Почти нищо. Не съм скачал на батута от години. Та, реално това нещо имам право да го снимам, тъй като Георги се изнася. Така че след малко ще направя и ревю на кооперацията му. Мите, дай да аз да пробвам, брат. Аз взех чехличките на Георги и на Кристина. Как? Нестабилен е, нали? Клати са. Не ми харесва да така. Той е гаден, той е за деца. А мога направя, знай тук. Ми, бивате, да. Аз дали ще мога? Върно ще изкараш клип от това, човек. Съм много тежък, аз хъпнах прекалено много. Да направим едно ревю на тази кооперация. Едната падна и удари своето чело. Аз седнах на тази за малките дечица, както и да. Тук живях една седмица. Много ми харесва. Огромен двор. Място за децата. Дигна телефона и на лекар позвани. Налегло... Тук има някаква табела. Не гледай. Объркали ли си? Виж, 112. До 112 годишни става. Много приятно място е за живеене, защото това е комплекс Vita Verde. Не че правя реклама, ама ако искат, могат да се свържат с мене. Да отидем към входа на нашата кооперация. Както виждате, всичко е културно. Цялото това нещо е направено за културни хора. Така че, нали, ако имате домашен любимец, хората са казали да си носите и турбички, да. Разбира се, ако живеете тук и си имате приятелка, входа прави много голямо впечатление. Например, казвате и, айде да гледаме филм. Тя се съгласява, да кажем, ако вие имате някаква кол в главата, ако изглеждате добре и някакси сте я предляха. Ело ми, тела. Вършам си до порта, бе. Може да кажеш тук към една жена, която седи по цици. Това често си го правя. Аз като живях тук, поне три пъти я видях. Да, представете си, карате си бялото BMW. И идвате тук, нали, взел си приятелка и буквално с едно копченце отваряте ето тази порта. Тя се отваря, вие влизате с колата си, натискате това копченцето и портата се затваря. Гледате чисто нови блокове. Наистина, мене ме кефат, Мито, тебе кефат ли? Кефа сма. Мисля, че паркинга тук струва 100 лева на месец. За тези от вас, които се интересуват от това как върват цените, този комплекс се намира в квартал Витош. И наистина Витош е един от най-хуите така премиум квартали за живеене. Той е доста нов квартал. Мисля, какво мислиш за Витош, както... Харесва ми, бих се нанесъл тук. Да, аз също. Аз не съм във Витош, а? Но наистина, може би този квартал ми харесва повече от мона. Цените тук са най-дея по-скъп. За тези от вас също пак, които се интересуват от цени, входната такса на този блок, в който и Георги живее, 25 лева на месец. В моя блок мисля, че цената е сходна. Апартаментът всъщност струва точно 1000 лева с сходната такса и паркомястото. Общата цена да живееш в такова нещо идва 1125 лева. Като разбира се, това нещо е взето преди година, когато цените бяха малко по-надолу. Входа е много удобен и има камера. Ако някой дойде да ви обере
например, най-вероятно ще го запише. И аз точно на тая камера, като я видях и като мислех, че съм ограбен, буквално седях пред камерата, за да се виждам. Тук в тази кооперация мислех, че ще има доста по-скъпи коли, тъй като предполагам, че апартаментите струват всеки по доста висока цена, ако решите да си купите нещо готово тук. И нали, очаквам хора, които могат да си позволят да живеят тук, да имат доста хубави коли. Но всъщност колите като цяло са съвсем обикновени, да. Има няколко по-такива нови модели, като на Георги, но те се броят на пръст. Някъде 75% от колите са като Peugeot-то буквално. Тук сякаш не си в София. Буквално следно съм в гората или на някаква поляна, което много, много ми харесва. Ти имаш ли някакви отзиви да дадеш? По-хубав батут. А, по-хубав батут да сложат. Да, този е само за деца. Може би да направят площадка за възрастни. Например, Георги може да се пече сутрин. Това го правих и аз, когато се бях нанесъл тука. Защото той живее на партера. Какво е партера? Аз, например, когато търся апартаменти и на апартамент пише партерно ниво, аз буквално не знаех какво означава това. И впоследствие разбрах, че това е да живееш на земята. Това не е оптимално, защото обикновено, ако не живееш на земята, обикновено под теб има някой, той най-малкото си пуска климатик, идва някаква топлина и отдолу, и отгоре. И апартаментите са по-топли, ако не са на партерен етаж. В случая на Георги, той е на партера. По този начин апартаментите излизат, да кажем, 100 лева надолу. Обаче пък ползата от партерен етаж е, че си имаш дворче. Буквално това е дворчето на Георги. Тук има под от Георги. Искаш ли да поскачеш малко? Заслужава ли си този апартамент парите? Ами да, защото имаш и творчето, което е много ярко на живота, честно. Тук е повторно, туалетната цяло всичко заведено много ярко. Парко място ти е буквално пред входната врата. Насред нищото съм, трябва ми малко транспорт. Е, инфлуенсърка, с кола. А, Кристина, какво става? А, нищо, как си, Венци? Може ли да ме метнеш до нас? Да, кажи ми се. Е, оцелих, късмет човек. Браво. Опа, извинявам се, малко блъсна вратата. Няма проблем. Добре, Кристина, днеска ще се учим да караме. Инструктора ми го няма, така че... Сега първо да уточна, на безлюдно място. Там, където няма да направим някаква тъпа грешка. По-скоро ще ударим себе си, ако нещо стане. Малко те щупа на ръчката и мога видят скоростите. Сега аз нямам спирачка, ама имам ръчник, така че ще дърпам ние. Много странен. Кристина е карала дизел. Тая кола е бензин, мощен бензин. Но много странен това съединител, той е така... Да започнем с нагласенето на седалката. Нагласим с седалката. Начни хубаво съединител до дупка. Чай ме. И аз сложи кланчето, макар че се движиме с ниска скорост. Да, 5 км в час може би. Сега Кристина, нагласи си и волана. Напред, назад, надолу, нагоре. Сега ми е добре. Така, ако ти е окей, давам ти ключовете. Запалихме. Закъснена ли си малко? Много, човек. Тук е първа, тук е втора, тук е... Да, сега. Първа. Трета и тук е четвърта, но някакво е малко различно. Да, първа е ето така. Да, опитай да потегли. Малко отпускаш, бавно и даваш и леко газ. Дай леко газ. Аз се притеснявам. Спокойно. Ако нещо, просто натисни спирачка. Няма никой. Даваш доста газ. Дай. Идеално. Чай, един мигач да дам. Е, добре, с мигач. Дай обаче на там. Как те ли? Само леко да наблъсна някой. Това е първа дупка. Аз дупките не ги пропускам. А, идеално. Спри само за малко. Не ти загасна между другото. Това е хубаво. Изключи от скорост. Аз ти казах, че много бавно потеглям. Да, вратата ти не е затворена, аз затова. Изчакваме ония да се мане, че ще ни пречи. Всеки шофьор в началото е много притеснен, както Кристина. Особено когато караш чужда кола. Ще се пробваме паркирам. Не. Е там, може да е тук ли? Много спорно паркиране. Някъде, където има по-малко поле. Нямам ти още толкова доверие. Не сме толкова близки. Добре. Добре, ай, моля, тръгваме. Да, е, натам ще продължам. Да. Седените очито натискваме. Газ. Да. И бавно отпускаме. Дай малко газ. Та когато сте нови шофьори, не знаете реално на къде ви сочат гумите. Нали, това го усещам и в Кристина, защото нали, не знае дали ще си баш направо. Да, сега тук е прак. По-добра ли съм от Митко в тръгването? Да, реално си по-добра от Митко в тръгването, защото и на него му дадох. Сега на къде направо ли продължавам? Сега трябва да свиеш надясно. Бавна си, внимателна си. Аз нали, ако нещо ще дръпна ръчно, така че кой не? Хубав завой. Дай малко газ и пробай да включиш на втора. Е, чапа втора. Нама ли само скоростта? Натисни съединител, спирачка. Искаш ли там да паркираш при уния коли, където е по-свободно? Ама назаден да паркираш. Да, реално е тук, искам Кристина сега да паркира. Между тия двете коли.
Да, аз всъщност мислех да бъда шофьорски инструктор някъде преди 4-5 години. Искам да паркираш на метър от него. Сега изтичи от скорост обаче. Какво виждаш през задно стъкло? Защото аз имам малко затъмнени задни стъкла и за един нов шофьор. За един нов шофьор това е малко гадно. Ти справи сега, мама. Да, та с новите шофьори трябва да бъдете нежни. В смисъл да не им крещите, защото иначе. О, мамаш, как ми викаш? Той ме тръгне до живота. Стоп. Идеално. Те поздрава. Мина си. Минах си изпита. Мина си изпита, да. Сега обаче аз ще ни закарам до нас. Да, по-добре. Ей, карам по-бързо. Адреналин, ти дигна ли си? Ти пусна ли да ръчна? Да. Ами честно казвам, беше добре. Да, бе. Аз ще си мина изпита. Няма страшно. Точно. Малко си плаха, ама това е защото аз не спирачка. Много добре си тръгна. Не ми изгасна колата. Въобще не изгасна, между другото. Аз мисля, че ще изгасна някакво. Не, аз много бавно. Той обаче така ме е навиквал за това, че тръгвам много бързо. И аз сам е толкова старах, че супер плавничко такова. Нали, аз светофара малко кофти с другите, ама аз съм жена. Също може да погледнете и Iced Out. Винаги като излизам навън си слагам някоя гривничка. Имат гривни, гърдани, пръстени, обици. Те неща са изработени от качествена стомана, не остават петна. Каквото и да ги правите, те ще си седат така, както сте ги купили. Повярвайте ми, носа едни и същи неща вече година. Така че ако скефите на такива неща, промокод VES10 е валиден и там.